Имам чувството, че на пода е имало поне няколко очертани трупа. О, да, някой определено е бил убит в тази стая. И мирише сякаш тялото е още тук. Какво? Няма мини-бар? И една звезда има много. Ти си причината да сме тук. Типично. Трябваше да направиш сцена. Типично! Никога нищо не забравяш. Току-що се случи. Защо да го забравям? Вече е в миналото. Казах ти да не... Минало е. Минало? Да, минало е. Хей! Спрете с кавгата! Не се карайте! Престани, загърби го. Май хванах краста! Какво? Очаквате ли някого? Проклетата шпионка е замъглена. Кой е? Рошел тук ли е? Не, съжалявам. Объркали сте стаята. Моля, напуснете. Тук вечер се срещам с Рошел. Рошел не е тук, друже. Я чупката. Може и да не е Рошел. И една от вас става. Отседнали сме в мотел за $5 проститутки. $5? Връщаме $2 ресто. Какво? Лиса, навита ли си? Може да излезеш на печалба от първия член. Да пререже лентата. Не и с тези дрехи. Моля, казах ти, че са адски грозни. Даже той не те иска. Това, че не е модерно облечена, не значи, че трябва да сте груб. Разкарай се от тук! Вън! Мамка му! Какъв беше този? И ще изпуснете това! Какво прави този? Ще го изпуснете ли? Леле! Жестоко! Отвратително! Гносар! Върви да търсиш Рошел! Направо ще ми докарате инфаркт. Не го намирам за смешно.